отваря вратите за знания в шефството на златно перо. Наше родно любимо училище, радостта ти събираш сега на децата на днешна България с много смях и светлина. Нашето училище е щастливо, с нашите учители добри, дава шанс в пътя ни щастливо да откриваме безброй звезди. Нашето училище е любимо, вика ни отново да вървим и да търсим огънчето живо, как света край нас да преродим.